Здравей и добре дошъл в работилницата на Parkside. Аз съм Дантес и днес ще сглобим мултифункционален фитнес уред. Както винаги, всички материали и инструменти ще намериш по-долу в инструкциите. Започваме като отрежем вертикалните носещи греди до точната дължина, като за целта използваме ръчен циркуляр. При рязането на горната рамка скъсяваме гредите под ъгъл. Сега остава да отрежем напречните греди и да пробием отворите. С цел прецизно позициониране и чисто пробиване съм си направил шаблон. За поставката на лоста пробиваме под ъгъл 15 градуса. След фрезоването на ръбовете остава само шлайфане и сме готови с гредите. За ъгловите свръзки избрах шперплат с фенолно покритие с дебелина 12 мм. Първо ще го изрежа до необходимия размер. След като направих 8 диагонални среза, реших да си направя шаблон за отбелязването, фрезоването и пробиването. За шаблона използвам MDF с дебелина 12 мм, върху който мога да отбележа радиуса и отворите за ъгловите свръзки. Готовият шаблон изглежда ето така. Сега мога да пренеса формата върху плочата и грубо да я изрежа с прободен трион. Сега мога да копирам формата прецизно с оберфрезата. Накрая фрезовах и ръбовете и сега ъгловата свръзка е готова. Последната стъпка преди сглобяването – изрязваме неръждаемата тръба за различните поставки и заглаждаме ръбовете. Започваме с монтажа на горната рамка, като подреждаме гредите така, че скосените им краища да прилягат. След това позиционираме ъгловите свръзки. И пробиваме още два отвора, за да не попадне винтът в скосяването. Внимавай грапавата страна да е обърната към дървото, така се получава по-здрава връзка. След това монтираме страничните елементи. Важно е ъгловите свръзки отгоре да стърчат с дебелината на рамката, а отдолу да са отместени навътре с 10 мм, за да стъпят върху гредите. След това монтираме долната напречна греда към носещите стойки. За да не се плъзне назад, спокойно използвай стяга. Двете странични части са готови и сега монтираме горната рамка и задната напречна греда.
След като монтирах и останалите поставки, слагам капачките върху тръбите. И така, остана само пейката, няколко тежести и сме готови да започнем. Можеш го!